30% поскъпване на месото и цената на олиото да достигне 4 лева и 50 стотинки през следващите месеци. Това прогнозираха от партията на Меглена Кунева. Според експертите от България на гражданите, правителството не е взело мерки срещу сушата и повишаването на цените на горивата и много от дребните и средните производители са принудени да ликвидират животните си. Предстоящата зима, освен че ще бъде студена поради високите цени на горивата, ще бъде и гладна, поради невъзможността на хората да си купуват включително и стоките от първа необходимост, защото така наречената социална кошница, която се мери, върху която се мери инфлацията, не представлява само храните, при които инфлацията надхвърля 20%. По сметки в нашата комисия тя е над 24%.